От поколения насам България е известна със своето производство на розово масло и розови продукти. Тя е световен лидер, защото българските рози са известни с високо качественото си етерично масло. В този документален филм ще се потопим във вълшебния свят на Розовата долина, ще ви срещнем с някои от производителите на розово масло и ще проследим всяка стъпка от нежното отглеждане на розите до извличането на ароматните масла. Розовата долина, или Казанлъшка долина, се намира в средната част на България, в близост до градовете Казанлък и Карлово. Тя е разположена в Централния Балкански хребет и е известна със своето обширно розово поле, което се простира на около 3000 квадратни километра. Това е един от най-големите и най-известните райони за отглеждане на рози в света. Преди около 3 столетия от Близкия изток е била донесена маслодайната роза дамаскиня. От 17 век насам България се е наложила като един от основните производители на масло от роза. Днес тя добива над 1 тон розово масло годишно. В България се произвеждат 70% от розовото масло в света, което прави страната най-големият производител на розово масло. Шест и половина сутринта е и сме на розовото поле, заедно с Росица, която отговаря за процеса по бране на рози. Полето, което се намираме на 196 декара, всеки ден добива е различен, защото всичко зависи от времето, температурата. Най-отдавният период за бране на розата беше май месец. Но в последните години, както навсякъде, атмосферата се променя и вече се изместихме края на май, началото на юни. А като време, винаги е най-добре да се почне в 5, температурата да е винаги над 15 градуса, защото тя няма как да се разцъфти. Случило се при нас също, не изкривиме на полето. Времето е лошо, дъждовно и даже не се е верят, защото ето това е хъпка, която ще цъфне утре. Даже мога да откъсна. Това е пъпка, която ще цъфне утре. Но ако се, времето се глуши, няма слънце, тя няма как да се разтвори. Това е идеалният свят за време. Ръчното бране се почва рано сутринта, около 5. Така се получават и по-добри показатели после на маслото, по-добри добиви и всичко останало. Тази роза е дамасцена, която се използва само за розово масло, масово, а докато има още един сорт, който му казват ръдуга. Те я използват за повече за розова вода. И тя е с много по-тъмен цвят. Тя е точно направо като червена, тази се забелязва, тази си розовее. Значението като цяло на розата е точно наистина в нашия регион, Карловския регион. Тук наистина значението, дори някой да кажеш за Карлово, община Карлово, всички я свързват с розата. Thank you.
Събраните рози се отнасят при Росица за проверка. Всеки чувал се претегля, като теглото му не трябва да надвишава повече от 12 кг. Ако е по-тежък, се рискува розите в него да се спарят. Росица разпределя по-тежките чували, като пресипва розите в нов до достигане на желаното тегло. Готовите чували се натоварват и се откарват в розоварната още преди обед. Преди зареждането на казана със свежи рози, той се почиства от предишната партида. Накрая, чувалите с прясно набрани розови листа се изсипват в казаните, където чрез процес на дестилация се извлича маслото от тях. За да разберем повече за процеса на производство на розово масло, се срещаме с Алексей. Ако се сравняваме с другите розоварни в България, горе-долу средна като размер. Капацитета ни горе-долу за преработка е около 16 тона цвят на ден. Вече какво ще излезе от него като розово масло или розова вода, зависи от качеството на суровината. Всеки ден идва различно. Качеството се определя на изхода, като видим колко масло получаваме или колко вода съответно, колко е наситена. По принцип, на първо четене се определя органолептично, демек чрез на вкус и мирис. И вече чак на края на кампанията, когато събереме цялата продукция, правим лабораторни анализи, които са ни необходими за сертификат, които са за нашите клиенти вече. Това е един продължителен процес. Ние изваряваме един, втори, трети казан, те вървят един след друг. През това време на другия край на инсталацията имаме кохлобационна колона, която концентрира този дестилат и тя работи в непрекъснат режим и просто на определено количество цвят преработено ние източваме маслото или ако е било по-малко, просто веднъж на деня. Розовото масло е жълтаникава течност, мазна, много концентрирана, с много силен изразен розов аромат. Докато розовата вода, тя си е 99% вода. Те съдържат също розово масло, но и много други микроелементи, които са полезни, имат полезно действие за кожата, използват се някой път за медицина, за кулинария, за усвояване на напитки и така нататък. От един тон цвят може да стане един тон вода грубо. Средно за 1 кг масло е необходимо около 3,5 тона свеж розов цвят. Като тук спецификата е, че този цвят трябва да е бран същия ден, защото неговата трайност е около 12-16 часа и после почва една ферментация, от което пада качеството на маслото. Набраният цвят сутринта трябва да го преработим още същия ден.